В днешният епизод аз и Монстъра ще започнем подготовка за голям удар, от който да изкараме 500 000 в GTA 5 онлайн. Това, което се случва, е, че в Клъкин Бел, вместо да продават пилешко, хората продават кокаин. Като ние ще трябва да ги спрем. Като първо ще трябва да вземем пари, с които да си платим някои работи, да вземем оръжия, да откраднем влак. А следващият път ще направим и самият удар. Така че, ако искате да го гледате възможно най-скоро, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставям с видеото и пожелавам приятно гледане. Благодаря за доставката! Искаш да те гръмна? Чакай, мога да вляза и аз при него, дали ако влезем заедно ще ми даде? Еми, не знам. Така, аз съм първи. Добър ден. Така. Я е. И хоста ми джоба, така. Това обаче е нещо не чак толкова голямо, май. Леле, какво правим са? Кой е полицай? Ох, чакай, не си оправи героя отново попър. Здравей. Who would take it upon themselves to exercise their right to lethal force were they to encounter you in person. But it's good to cross paths with you again, my friend. After head of security, I've got to put up with more dory. Да, защо съм с розово сакче? But it's still a long way from a mall cop, right? Let's take a walk. Е, това е полицай, ще ни дава работа, брат. Relax. Да стреляме. I'm a cop, but I'm not a cop. А, не. This is just where the universe put me right now. Аха, той е под прикритие, измамник такъв. Quite frankly, I don't give a damn about your antics out there. In fact, we may be able to assist each other. I mean, check this out. You see that misguided individual? How do you think he's gotten away with selling drugs in front of that burger shop? Very conspicuous. Продава наркотици. Я го гледай. The largest department in the city. Защо се занимаваме с древни престъпления, вместо да убираме някоя подводница? Защото вече сме го правили. Искам да стрелям с ядрено оръжие, не да убираме магазин. Първо си прави веждата на героя, па тогава стреляй. Виж, тук си прав. Да, това само не я гледам. And that guy over there is only a modicum of the issue. There's a new cartel running a large-scale cocaine operation out of the Cluck and Bell factory in Palito Bay. Познай какъв е, защо има такива джуки. They're not only turning a blind eye, they're actively facilitating. If you ask me, the cartel and the cops can both go to hell. А тоя пич продава наркотици до полицията. Колко оригинално. Някакъв си чува там и си пие кафета. Моя търка ръце се едно, ще види поли. Е, здрасти, колега! Да, да, чай да не го гледат много, че... Я мотивация в тези мати. If you raid that factory, anything you find is yours to keep. Охо, чули какво каза? This is about these assholes. Да, ама biggest protection. Няма да има нищо важно според мен. That's the kind of status quo. Поне нещо ми трябва. Пари според мен. For as my part, I can provide all the intel you need. Брат, виж си гърдите. Защо имаш сърце на гърдите? Сърце от космик. Gather materials so you can attack it with style and aptitude. Виж го мога как гледа. Да, това показва непрекъснато колко тъпо гледа. Copy that. I'm on my way. Айде. Това ще носи кафенца. If anybody deserves to be fucked with is these guys. Can I count you in? Excellent. Now on to the first order of business. Acquire some funds. And fortuitously, we have files on some money laundering operations not far from here. The department allows them to operate for a share of the profits. I suggest we take a more proactive stance. Надявам се в GTA 6 да ни вкарат гласове на героите, да можем да си избираме. Не, надявам се да не сме толкова тъпи в GTA 6. А, как се спалнахме? Айде! Имаме един живот. Монстърес, това трябва да ходим. Абе ти. Добре, добре, чакай, чакай, чакай! Ще си добавя аз с тази джипка, той. Той? Това е оръжие, преди това. Добре.
Отиваме една отпора. А те пичовете перат пари. Да, нагле, аз да не ги изперам. Чакай сега, стой. Матълно. Я дай без оръжие да влезем. Бронежилетките са сложени. А, не, Васе. Добре, ще трябва да оръжа явно. Мале, нищо не виждам. Остави малко народ за мене, бе! Не, отбив го това горе, еднати народ. Вай. Тука, в гаража. Влизам. Отварям. Аз как да вляза? Идват коли. Охо, я гей! Ти защитава отвън, каже, ще взем парите. Така. А, кой знак те хилваше? Оба, сбърках знака. Чакай. Не, това е такова! Монстър ще умра. Аз съм отвън, да влизам ли? Чакай малко! Да влизам ли? Добре, това са го правили. Вой. Ебак се убий бога човек, двама човека не мога убиеш. Ама не! Аз ги застрелях и това се съживи! Айде, пипай това зеленото. Пипам. Аааа! Трупай, гледай какви пачки, леле! Няма ли две перални? Не, аз я ограбих другата. Готово. Отзад от стаята нищо. Това? Така. Стой. Така. Искам да си сложа само малко армора, защото този малко ме усъкати. Айде. Излизаме от тук. Отвън нямаше никой за момента. Сега ще се спална ли? Свалиха ми бронята веднага. Кога се спална преди мене пак ти, бе? Не знам как ще се ходим на Б. Бързо! Давай, аз ще го правя, карай ти. Диди! Леле! Скандално е, че не взехме моите кола обаче. Да. Внимавай тук сега в центъра. Я дай да ги отрем, защото те ще ни гонят до другата точка. Добре, ама те виж колко са назад. А пред нас се появиха нови. Ние ги прескочихме. О, отрепах го! Браво. Пред нас още един. Чакай, ще ги прескочи отново. Или те нас. Добро прескачане, монстъре. Виж. Просто обърках кой кого ще прескочи. Виж, това е пари за сетъпа. А защо са ни пари за сетъпа? Ако искаш си дай твоите пари, бе. Ти така ли не, че нямаш? Това ще я да кажа. Направо от клата. Добре. Тук... А то пич бъгна директно. Ляво е. Падна. Той слизам. Ясно беше. Добре, айде. Влизай да товари. Давай. Нали как разбих вратата? И аз. Май, заедно се разбихме. О, тук са били обаче. Оу, дай пералните. Трупай парите. Не, някакъв влезе, Василий ще му убие, бързо го убие. Биго! Аз пълня. Не, бе, спокойно. Те са го програмирали, докато си в анимация да не стрелят. Сериозно ли? Това е глупо. Абе, не е толкова сглупаво, често казано. Ако ти дава го наръгай. Спокойно. О, другата пералня си е за мене също. Добре, айде, взимай я ти. Аз ще те пазя. Така, колко 12 долара ли взех? Че малко ли си? Аз ще ги стрелям с Томи Гънч. И аз съм също подобно. Има ли още перални? Не. Хайде. Дофис. Ай май. Да, готово. Всичко сме натрупали. Вънка. Така, дано ме пусте преди теб. Май, няма такова намерение. Не, аз съм вече се стрелям. Добре, давай. Той е жив. Боц. Бягай сега. Уах. Монстър е. Кое? Мали, тази кола на какво приличам. Едно е била в криниц. Оле, то с бронирана кола ли е, бе? Аз стрелях, не видя без лица. Не, видях за кой говориш. Как мога да ги объркаш въобще? Чай, толкова туристо преди, че ме дразни. Милия.
човек, как ме засече? Еми, естествено, че ще го прекина, той ми се дърпа. Така. Ами, те ни стрелят с готини оръжия. Да бе, толкова готини оръжия, направо. Ей, не успях да го се качам. Ох, ама такива гонки с такива коли много ме кефят. О, старе! Съжалявам, видя ли моторист, няма как. Милите хора! Айде, леле! Браво, браво! Няма да ги пропуска. Направиха ни колата на... Убих го. И другия добре си е колата. Остана последен. Дай да го... Дай да го убим този последния, бе. Не знам, че съм убил всички. Чай да презаредя. Ой! Това сега се трябва да убия. Готово, готово, готово. А, той иде още един. Това няма смисъл да спираме да ги убивам. Добре, добре, умря, умря. Искам да сме изпълнили нещата на 100%. Ама, уви. Бич, нямаш мисия да ги избиеш всички. Да, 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 да. Това по-скоро може би е фарм на RP. Ако така фармиш RP-то си, просто по-добре не играй играта. Не, а тук вътре отзад трябваше. Без стената катичуе. Опс. Ето тук. Давай с колата направо. Браво бе, моето момче. Не стана малко. Мисля, че ще бъде с автоматична спирачка. А, изведнъж колата изчезна. Да. Така. Първата част. Премината. Студено ли? Пари ще получим за този сетъп? Никой не знае. Те май ще отидат към финалната версия. Ми 17 000, просто това беше. Така, започваме втора част от подготовката, хора. Така ще те подготвя, че... Така, пращам и координати. Леле, какво е, та... какво е това зелено по колата ти? Зеленко малко лиза. Трябва да вземем колата и след това майка му лаптопа. A laptop from a Cluck and Bell employee on the cartel's payroll. It's got critical intel for our operation. Number two, a hacking device which is going to help us pilot a train. Шикарове, влак! Сложи ми waypoint. Okay, let's get the guy with the laptop. This is a critical piece of intel. The cartel have paid off multiple Cluck and Bell employees to look the other way while they use their business as a cover for the manufacturing and distribution of cocaine. This laptop is going to give us a window into their schedule. Hey, still be, the quality must still be. Добре дошли, Перник. Нали? Какво се случва? Търсим лаптопа. Е, ти баши си, как се очаква от мен да го намеря? Ще го търся с колата по-бързо. Човек, човек, някакъв човек е. А. Е, тук има някакъв. До... Е, тук ходи един. Чакай, чакай. Човек с лаптоп трябва да е. А, човек с лаптоп. Ми, добре, тим да обикарям с лаптоп. Туалетните може ли да е? Не знам да пич. Ей, Исусе! Не. Тук нямаше ли такова? Той е от тия работниците на това. Е, тук има някакво нещо. Виж това как е сега. Ето го! Не ли той? Здравей! Не. Пичаш чупи... А! Някакъв червен! Стой, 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 той май ще избяга. Видях го. Виждаш ли го на мапа? Да. Давай, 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 давай. Да го сгазя ли? Не, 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 не. Аз го застрелях в кръка. Бе, трябва да го убием. Готово. Това ли беше? Не. Виждам. Ела тук в туалетните да видиш. Абе няма да ровя в туалетните за един лаптоп. По таваните. Ето тук има Chicken Bell. А, ето тук трябва да е, Василе. Аз това ти казвам, че Chicken Bell ни трябваше. Ела при Chicken Bell.
Къде е този? Това буквално е четвърте рома. Стой! А, ето ме, намери го, бе! А, аз го намерих. Та, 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 та. А не, никак плюс лаптоп, само лаптоп е. Взимам го. Той избягал сигурно. Ей, вземи лаптопа. Добре, давай сега към теробайта. Ето насам. Пак ли през тълбите ще слезеш? Леле! Къде друга, не? Нали сте пешеходци? Главно можеш да се качиш на главната. Добре, че поне си имам добър персонален шофьор. Горе, долу. Use damage sent by Vincent to view the hacker. Да, кой ся? Аз ще го видя. Добре, теробайта е с слънчеви панели отгоре. Абе, той ни изпрати снимка, как изглежда, бе? Ние сме много умни. Да, не знам как да отворя снимката. Тук няма теробайт, добре, значи от другата страна ще проверим. Ето тук може. Има аркадна машина на снимката. Зачу... Ето го теробайта, пред нас, пред нас! Да, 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 отивам да обиколя пепора. Ето тук може да влезеш. Ето тук ще шкутя, да. Така, стой, слез, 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 слез. Има дронове, има дронове! Как да ги чупим тези дронове? Застреляй го! А, добре. Уши съм. Не знам как да го чупя. Чакай, остави ми го. Не става нищо. Добре, готово. О! Лад, още... Къде е? Къде е то другия дрон? Горе, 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 горе. Я ги цели по перките. Да. Чакай, аз ще го взема, аз ще го взема, аз ще го взема. Искам аз да го карам. А не, първо трябва да ги унищожим. Абе, ааа! Дрона ме удари! Връзни се! Не бе! Ще взривиш нещо! Влизам. Взелих дрона и с RPG и стана. Така. А трябва да влезем вътре. Да, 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 взимам някакво хакващо устройство. Така, здравей, монстра. Здравей. Айде се махаме от тука. Не мога да изляза. Браво, аз съм отвън към. То само това ли беше? Аз мисля, че ще ни дадат терабайта да си го караме. Яс! Не мога да скача. Добре, направо ще насоча към влаковите релси. Но то това е майка към следващата част от сетъпа. А, не, сега е? Добре. А, не от тук е. Добре. Тръгнах към грешните релси, както е. Добре, той ще запази гърба. А, така, изкъпи таз кола. Тук се връщаме в клиницата. Нали? Задния двор. Дето обичаш да бягаш най-много от там. А, не знам, тайна. Не е особена тайна, като съм ти гледал клиповете. Типа си много мизерен, аз не ти гледам твоите на криница, за да не си спойлвам. Аз точно за да си спойлвам. Бах ти мизерника, после що ме намира толкова лесно. Всеки път, като биеш лоши! Alright, now the key's gotta be in someone's pocket. Remember, these guys are serious. They will not hesitate to shoot on sight. Take whatever steps. На някой джобчето са му ключовете. Да, колата е много бронирана. Ние щупихме предното стъкло. Ключовете, ключовете, намери ги. След да ги вземеш набързо. Чакай, ти не пази от този. Пазяте, пазяте, а така. Тил да трейн, о! Пухпах! Ела пухпах! Стой! Давай, залагай устройство, аз ще пазя. Не, монстра, няма да пазя. Не, не го сложа това устройство. Не знам къде да го сложиш, но нямам броня. Готово, изтрепахме ги. Май. Фоста... Оле, изкара ми акъла, бе! А, ето цъпнев. Ама ти си с устройството, не съм аз. Добре, качи се! А, трябва да се качим! Ха!
Айде, пуф-паф! Крадем влака! Айде! Монстър е машинист, изпълни си детската мечта! Пускай фърст пърсона! А, така! А, сега ще пробвам да делерирам. Ама, та дума винаги не... Не! Охо! Вой! Завой! Край, разбихме се. Мален е нормалник. Така. Що спира влак? Защото има хора пред нас. А, трябва какво сигнала. Така. Оп. А така, блъскай ги, блъскай ги! Мотористът се заби в мен, сам. Добре, разбрах. Че ще ли е яко, ако може да делерирам наистина? Техника пред мен. Е, гази го! Ау! Да, стана. Между другото, доколкото си спомням от тиковете, този влак е малко по-различен от другия. Нямам представа. Интериорът му е по-различен и мисля, че малко разлика. Давай, бум! Леле! Той е... Леле, виж го как замръзна! Нали? Какво ме стреляш, бе, пич? Значи, в Сан Андреас, кое беше най-безсмъртното нещо? Влака пак, май. Ей, дам влака. А, хеликоптер! Леле! Е, това беше най-тъпото нещо, където съм виждал някога хеликоптер на Black Tiger. Да. А ние сега къде? Окараме? Нас май ще има сигнал. А, трябва да закараме... Влака, виж го лошия къде се е качил! Вой. На мене движенията са ми много ограничени обаче. Еми, във влак си. Абе, във влака си има пространство. Долу! Мога да свиря! Той е замръзна. Само да ти кажа, твоя парагон пасти да яде. Бе, парагонът си е добре, ама и влака е добре. Това е 20 пъти по-бронирано. Естествено, парагона е за скоростта основно, а бронята е някакъв мини бонус. На тук май няма да ни гонят повече. А, дали. Готово. Отиват и, особено става една вежда. Перфектен машинист. Да. Леле, сега ще ни изкара да не казвам къде. Втора част, премината. Ще е мега яко, ако направят в шестицата да можеш да управляваш влака, е така просто. В приплей. Ми? Що да е? Ама кой ще го прави? Ще ти умръзе за два дни. Бич, криница с влак. Открадвам влака и какво ще ми направиш? Буквално качвам се и те убивам, докато не ме виждаш в гръб. Но аз мога да набия спирачки и ако е по-бърз и по-реалистичен... Ти си падна, нали? Да паднеш. Но да, определено криницата в шестицата ще ни е много трудна с тия пет модели, които ще има. Ето ни, къде ни върна? На някаква бензиностанция селска. Това е извън града. Леле! Това е на плажа, нали? Ах, на плажа, бе, това е в центъра на картата. Да, чакай. Обърках се, че сме от другата страна. Епа, къде са я паркирали? На майната си. Решен е проблема. Що си извънземно? Дай с тази кола, че нещо ми изглежда с... Ще ни се сипят. Леле, монстър е, не. Гери колко лукати съм. Моля ти се, не. Ще пътуваме до утре. Така. Слагай waypoint. Абе, леле, дай първо до село да минем. Така. Там има инсърджанти и самолет, доколкото виждам. А, значи ще имаме бронирани работи. My advice is to investigate your options. Determine which gang is gonna have a loadout that suits your preferences and prioritize accordingly. As I was saying earlier, we need weapons and we need equipment. That's armor and masks. We don't want anyone at the Cluck and Bell factory.
Но сериозно ли се притеснява, че тия могат да ни направят нещо от... Аз не знам как не са ни запомнили KFC-то. Плюс това, как се обяснява такова нещо от историята при положение, че съм си извънземен костюм? Еми... Извънземен, какво да кажем? Как не чупи прозореца? Гледам с колата, това е от колата, виж. Вей, бях забравил, че има и такива работи. Защо не скъси дистанцията, като не мина? Защото съм като зомби в момента. Омиля монстър, спи се? Не, не ми се спи, просто съм като зомби, защото карах направо няколко минути и се зомбира. Ти ще си лесен за хипноза. Тук би трябвало са най-тегавите типове. А те ти ги запукало. Монстре! А! Какво правиш, бе? Казвай ти! Ама аз така не мога да застрелям никой! А, ето, застреляй. Мъртъв! Мъртъв! То не. Още малко е там. Мъртъв! Още... Още един има тук. Взимай нещата. Чакай, как да взема? Той има хора. Не е сме човек, ето така. Аз тя мармор, стой малко. Той, слизам, слизам! О, добре, отивам. Тук има отзад един. Няма никой. Има. Как да го взема това нещо, бе? What? А, ето. Добре, взех кутийката. Не! Чай да взема и другата кутийка. Къде той е? Добре, лошил? Този е отгоре, можеш ли го убиеш? Аха, той е снайпер, мъртъв. Идвам да взема и другата кутийка. Какво правиш, бе? Давай към другото, слизай. А, мисля, че ще мога... Чакай малко, взимай си монета. Ще можем. Естествено, че ще можем. Не можем. Добре, естествено, че не можем. Just to be clear, we need at least one set of equipment. But you don't have to stop there. If you want to pay each target a visit, be my guest. Whatever you grab, we'll make sure it's available when we hit the factory. А, то само едно ни трябва. Ни трябва да се връщаме. Infected groups will be better prepared next time. Keep that in the back of your mind if you plan on coming back for a getaway car. Ти си мог просто. Напада ботове като... Леле, какво го направих, милия човек? Ей, това ми правят на състезанията на мен. Леле, карай, бе! Сега ще умра от толкова куцане, бе, брат. Е, ще има най-вероятно още един джип поне. Се направя на полезен. А, с много товка. Не по нас! И завих какво да те направя. Ще подпаля гората. Добре. Ще трябва молотовки, това е най-безполезно. Спаси ти живота. Като ми изе колата. Спасен съм. Защо стреляш невинните? Кой каза, че е невинен? Аз го определям за виновен. А, играта ми я отапна сама. Ох, как хубаво се чухна. А тук какво правим? Като го доставяме. Дали знаеш, тук си крием нещата. Забрай ли? Естествено, че забрай. Така. Айде. Готово. И сега продължаваме към... Какво си направил? Ами... Хай, едва тръгна. Чакай да видим. Как бе съм тръгнал така, че може да избеги бе. Considering done.
Добре, готово. Потвърди по нещата, които искам. Силе. Изчезнаха поинтовете. А! What? Еми, взехме това! Само едно ли ни трябваше от всичките тия? Да, казах ти. Аз не те слушах. Ние взехме най-напомпаното. Военното. Ясно. А другите какви бяха? Ми не знам. Ще не знаеш, че е най-напомпаното тогава. Може да има по-напомпани. Защото пише милитари, на другите не пишеш. Ми можеш да ми даде подводница. Добре. И да пусна нюк. И така, изпълнихме първите три части, останаха ни още три. Които ще видите обаче следващият път на големият финал. Ако искате това да се случи възможно най-скоро, щупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!